Здравейте, аз се казвам Марио Скендеров, от София съм, на 11 години съм и от 8 годишен пиша книги и разкази. В книгата ми се разказва за 3 герои, които живеят на друга планета. Разкажи малко повече за приключенията на Хрупчо, Сняки и Зръни. На първия учебен ден, когато започвах втори клас, аз се бях разболял и понеже тогава много харесвах Скуби-Ду, чаках да почне и реших, че докато чакам да почне, мога да напиша една история с герой от чужда планета. Понеже много обичах храна, реших да ги направя живи храни. Показах разказа на мама, тя го хареса и каза, че ако съберем достатъчно разкази за книга, можем да издадем. Таланта го показа той сам. Започна да пише по собствено желание и когато ми показа какво прави, забелязах, че той наистина умее да пише прекрасни истории. И ти го подкрепи? Естествено. Подкрепи го и съм много горда, че той продължава да го прави и го прави с успех. И вече 2 книжки са на лице, а той в момента работи върху 3-та.